имате ли такова чувство, че нещо трябва да се промени в нашите танци? Мисля, че това ще бъде голяма грешка. Голяма грешка. Защо? Защото много по-напреднали европейски нации, като скандинавските страни, като германци и други трети, започнаха да работят съвсем нови неща със своя фолклор и постепенно фолклорът им изчезна. Смятам, че ние трябва да запазиме автентичността на нашия фолклор. Разбира се, и ние сме длъжни да прибавяме по нещо към бройницата на фолклора, но не бива да пипаме така нестандартно, защото може вместо да изпишеме вежди, да извадиме очи. Трябва много внимателно, много професионално да се пипа и то само от специалисти, които могат и разбират от това изкуство. В момента ние работиме върху автентичността на фолклора, правиме така наречения обработен фолклор, като се задържаме твърдо стъпили с двата си крака здраво на земята около автентичния фолклор и съвсем внимателно изчистваме някои движения, прибавяме някои свои движения, но пак казвам, твърдо се придържаме към района, от който правиме танца. Това е добрата работа и която води до добри успех.